Кои са основните изводи, свързани с усвояването на еврофондове от България в последните 7 години и какви са грешките, от които трябва да се получим, за да бъдем по-ефективни в бъдеще? След първите 7 години членство трябва да си вземем уроците от това, което се е случило. На нас основна цел ни беше да похарчим повече пари. Основната тема в България беше колко сме похарчили и колко се остане. Надявам се през следващите 7 години този въпрос да не стои, ние да похарчим всички и да си задаваме по-скоро въпроса как ги похарчихме и какво се е случило с тях. Неприемливо е да видим, че след 7 години Северо-Западна България живее по-зле, отколкото преди това, при положение, че толкова средства се изляха в страната. Ненормално е да говорим, че ние пренасочваме средства от полезни проекти, и то масово, свързани с водоснабдяване, свързани с ежедневието на хората, в купуване на пожарни коли, които не че са безполезни, но ефекта от тях е по-различен и тролейбуси за градския транспорт. Всяко едно евро, те не са много. 14 милиарда и половина изглеждат много пари за 7 години, сравнени даже и с българската икономика, това са някъде около 3-4% от икономиката. Всяко едно от тези евро трябва така да бъде похарчено, че да има ефект. И след 7 години да видим и да кажем, ето страната ни се подобри, икономиката е по-конкурентоспособна, образованието ни е по-добро, бедните са по-малко, хората, които са изключени от социалния живот са по-малко. Ето това е резултата, който трябва да търсим.